Здравейте, любители на плетивата! Аз съм Дени, майстор художествено плетиво и днес ще ви покажа как да си изплетете много лесно яйчице за Велик ден, което може да използвате за декорация или просто да го подарите на любим човек за спомен. Какво ще ни е нужно? Аз ще използвам кука номер 3. Преждата ми е на Yarn Art Jeans. Ще ви трябва още маркерче, с което ще си отбелязваме първата бримка. Игличка, с която ще зашием и скрием конците на яйчицето. И естествено ножичка. Ще напълним нашето яйце с пълнеж за играчки, но вие може да използвате памук или останали краечета от прежда, каквито имате налични, но ако нямате от този вид пълнеж, памукът ще ви свърши същата работа. Нека да започваме. Започваме яйчицето с лесен вариант за магически кръг, който представлява две синджир бримки. Сега в първата бримка ще си изплетем 6 ниски пълнежа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. След като сме направили 6 ниски пълнежа, сега стягаме кончето и правим бримка нисък пълнеж в първата бримка. Ето така може да си помогнете, защото първата бримчица понякога е малко по-трудна. И захванете ето така кончето, за да можем да го прикрием. Изплитате си бримката нисък пълнеж и слагаме маркерчето в първата бримка. В всеки ред в първата бримка ще поставяме маркерчето, защото ще плетем по спирала и да може да си следим редовете. Продължаваме с още една бримка нисък пълнеж в същата бримка, която изплетохме първата. И до края на реда правим наддавка във всяка бримка. Какво значи наддавка? Изплитаме една бримка два пъти. Ето така. Изплитаме един път. Изплитаме втори път. Плетете по същия начин до края на реда и трябва да имате 12 бримки. След като сте си приключили този ред, бримките ви трябва да бъдат 12 на брой. Сега си изтърпваме кончето. Виждате, стигнахме до маркерът. Махаме го и изплитаме първата бримка след него. Като продължаваме да си захващаме кончето, изплитам първата бримка и отново слагам маркерчето. Сега на този ред или вторият, който ни се пада, ще плетем една бримка нисък пълнеж, една наддавка. Първата бримка нисък пълнеж я изплетохме, продължаваме с наддавка в следващата бримка. Бримка нисък пълнеж, наддавка. Плетете по този начин до края на реда и трябва да ви се получат общо 18 бримки. Една бримка нисък пълнеж,
една надавка. Бримка нисък пълнеш. Надавка. След като сме си изплели втория ред и имаме вече 18 бримки, сега започваме третия ред, като отново си изплитаме първата бримка нисък пълнеж, слагаме маркерчето и изплитаме по един път всяка бримка. Тук няма да правим надавки, плетем нисък пълнеж в всяка бримка по един път. Продължаваме с петия ред. Първата бримка си я изплитаме нисък пълнеж. Слагаме маркерчето. И продължаваме с още един нисък пълнеж в следващата бримка и надавка. На този ред ще плетем следната комбинация. Два ниски пълнежа и надавка. Два ниски пълнежа и надавка. Плетете така до края на реда, където трябва да имате общо 24 бримки и последната бримка на реда да ви се пада надавка. Започваме шестия ред с нисък пълнеж и изплитаме бримки нисък пълнеж в всяка бримка по реда. На този ред няма да наддаваме, ще си изплетем всички 24 бримки по един път. Имайте предвид, че ако използвате друга прежда и друг номер кука, вашето яйце може да се получи съответно по-голямо или по-малко. За по-малък размер от този, който съм ви показала, използвайте по-тънка прежда и по-малък номер кука. Съответно, за по-голям размер използвайте по-дебела прежда и по-голям номер кука. Готови сме вече с шестия ред. Махам маркерчето, изплитам първата бримка. Отново си го поставям. И тук на този ред ще плетем 3 ниски пълнежа и една надавка. Изплели сме си вече първият нисък пълнеж. Продължаваме с вторият, третият и си правим надавката. Първият нисък пълнеж, вторият, третият и правим надавка. Накрая на този ред трябва да имате 30 бримки, като последната трябва да ви се пада надавка.
Следващият ред, който ни е 8-ми по ред, го изплитаме, като си правим нисък пълнеж в всяка бримка по реда. Тук няма да наддаваме, изплитаме само ниски пълнежи. На края на реда, естествено, трябва да имате 30 бримки. Ето, заприличва вече нашето яйчице на яйчице. Започваме следващият ред, който ни е 9-ти. С нисък пълнеж. И още 3 ниски пълнежа след него. И наддавка. На този ред ще повтаряме тази комбинация от бримки. 4 ниски пълнежа и наддавка. 1, 2, 3, 4, наддавка. И накрая на реда трябва да имате 36 бримки. И последната да ви се пада наддавка. Следващият ред отново го плетем, като всяка бримка я изплитаме по един път, без да правим наддавка. Продължаваме нататък, като си правим нисък пълнеж в първата бримка. Поставяме отново маркерчето. И плетем още 4 ниски пълнежа. 2, 3, 4. Правим наддавка и от тук нататък до края на реда плетем 5 ниски пълнежа и една наддавка. 1, 2, 3, 4, 5 и наддавка. Продължавате по този начин до края на реда, където трябва да ви се получат 42 бримки. И последната да ви се пада наддавка. След като сме си изплели този ред, сега ще изплетем 7 реда само с ниски пълнежи. Ще си сложа маркерчето, ето по този начин, като захвана тук двете нишки на бримката. За да не се налага на всеки ред да го меся и да трябва да слагам други маркери, за да проследя кога съм изплела 7 реда. Така, когато съм го поставила на двете нишки на бримката, ще си плета от тук нагоре и ще се броя 7 реда, така ще ми бъде много по-лесно и няма да имам нужда от други маркери. И продължавам да си плета ниските пълнежи, докато изплета 7 реда. Изплетох си моите 7 реда, ето може да ги видите, 2, 4, 6, 7. Сега продължавам с
следващият ред, който ни се пада 19-ти ред и си правим една бримка, нисък пълнеж, поставяме маркерчето и тук на този ред ще започнем вече да свиваме и да плетем следната комбинация от 5 ниски пълнежа и една свивка. Изплетох вече първият нисък пълнеж, продължавам с вторият, третият, четвъртият, петият и сега се правя свивка. Как се изправи свивка, като изплетаме две бримки заедно? Промушваме в първата бримка, захващаме кончето и издърпваме, без да изплитаме. Промушваме в следващата бримка, захващаме кончето, издърпваме и сега на куката имаме вече 3 бримки. Захващаме кончето и изплитаме трите наведнъж. Плетем до края на реда по същият начин. 5 ниски пълнежа, 2, 3, 4, 5 и една свивка. Накрая на реда трябва да имате 36 бримки и последните 2 бримки да ви се падат свивка. Продължаваме с следващият 20 ред. Отново първата бримка я изплитаме нисък пълнеж. Поставяме маркерчето. Още 3 ниски пълнежа. 1, 2, 3 и правим свивка. На този ред ще плетем следната комбинация. 4 ниски пълнежа и една свивка. На края на реда трябва да имате 30 бримки. 1, 2, 3, 4 ниски пълнежа и една свивка. Продължавате по същият начин до края на реда. Следващият или 21-ят ред ще го плетем, като правим 3 ниски пълнежа, 1 свивка. Изплетох се вече първият, вторият, третият и свивка. 1 нисък пълнеж, втори, трети и свивка. Плетете по този начин до края на реда, където трябва да имате 24 бримки и последната да ви се пада свивка. Ето, започна да се затваря нашето яйчеце, дупчицата да става по-малка, затова ще си напълня с пухът за играчки. Защото колкото по-малка става, колкото по-малък става отвора, толкова ще бъде по-трудно да сложим този пълнеж. Така, продължаваме с следващият ред, в който плетем 2 ниски пълнежа,
един, два и свивка. Плетете по този начин до края на реда. Два ниски пълнежа и една свивка. Ето, почти е оформено нашето яйчице. Продължаваме със следващият ред, в който ще плетем един нисък пълнеж и една свивка. Ниският пълнеж вече го изплетох. Продължавам с свивката. И плетете така до края на реда. Нисък пълнеж и свивка. Продължаваме с последният ред. Няма нужда да слагаме маркер, защото след него трябва да ви останат само 6 бримки. Тук ще правим само свивки. Една свивка, втора. След като ще направите всичките 6 свивки, трябва да ви останат само 6 бремки. Готова съм с моите 6 бремки. Сега си прекъсвам кончето малко по-дълго, за да мога да го скрия. И издърпвам вдявам си кончето. Да видим дали ще успея без приспособлението. Имам си една телчица и с нея си вдявам, когато ми е по-малко ушенцето. Така. И сега тези 6 бримки, които ни останаха, ето така, като минаваме само през едното рамо на бримката, си ги зашиваме. Ето така, затворихме яйчицето. И промушваме някъде през тялото и гледаме да излезе не в бримката, а извън бримката, в редовете, както примерно тук се случи между двата реда, за да не се нарушава целостта на конците. Сега промушвате отново пак. Ето така, между редовете, да не е вътре в бремките или между редовете, и изкарвате по същият начин от другата страна. Ето така. Като не стягате конеца, дори така, като се го издърпвате, си намествате пълнежа, за да не ви се получи
набрано. Отново промушвам в съседен ред и го изкарвам някъде от долната страна. Да кажем тук. И прекъсвам кончето с ножичката. Намествам си пълнежа. Трябва малко да го помачкате. И ето яйчицето ми е готово. Това яйце, не знам дали се вижда на камерата, е една идея по-лъскаво. Него съм го изплела с мерсеризиран памук. 100% мерсеризиран памук. Докато този е изплетен, както ви казах, с прежда ярна джинс, която е 55% памук и 45% акрил. С един номер, кога са плетени, ето виждате ги, еднакви са по размер, тъй като и преждата ми е еднаква като дебелина. Вече в зависимост, тук съм сложила малко по-малко пълнеж, тук съм сложила повече, както искате да изглежда вашето яйце. Може да го напълните повече или по-малко. Благодаря ви, че плетохме заедно. Много ще се радвам да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. И да плетем заедно. До нови срещи!